Те караваните колко са? Караваните колко ще е? Айде сега, Генчо. Аре! Не, няма да... Не го дам. Не удобно никак даже. Може да се дига отзад толкова. Не може, той е нисък. Ама там да не паднеш, там да не паднеш във водата. Така ще седна като да, няма значение. Дай то стол да го прибера тогава, Тос. Дай Тос. Пречи му тук, дай го тук от тази страна. Не, на него, сложи го тук от тази страна стола. Не бе, до теб, не на масата, така. Артистично. Аре! Снимки! Чакай, не сме дали въжето. Ти пак ще снимай! Не да спираш да снимаш? Това е част от момента. Чао, чао, бейби! Чао, чао, бейби, айде! Arrivederci! Ще мина е така малко, за да се види скоростта. Да. Аз ще дигне предница. Ти стой отпреде. Не, отпреде стой, отпреде. Айде, чао!